Уважаеми зрители, у нас има много градове и места, които само като ги споменете и се сещате за история, за археологически открития и паметници. Например, казваме Велико Търново и веднага в съзнанието ни изниква старата българска столица, Царевец, Трапезица, Асеневци, църквата Свети 40 мъченици. Или си казваме Филипопол и се сещаме за античния Пловдив, амфитеатъра. Казваме Казанлък и си представяме Казанлъчката гробница, Панагюрище, Панагюрското съкровище. Има още много такива. Но уверявам ви, нашата земя е толкова пълна и препълнена с история, че има невероятни неща, находки, археологически паметници на места и край градчета, които не свързваме по никакъв начин с древно величие или история. Например, край Луковит или Мездра. А трябва да знаете, че когато, например, континента Америка едва се е заселил или още е бил ненаселен с човешки същества, край днешните Мездра или Луковит вече е кипял бурен социален живот. Чест прави на следващия ми гост, че разказва за такива необикновени места, които буквално стоят зарити с шума, тотално забравени от нас медиите и от държавата, че и от учените, мисля. Сега за тайнствените пещери и подземната България, за загадъчните рисунки на богини, издълбани в скалите, въобще за тайните и мистериите на нашите земи, ще говоря с автора на YouTube канала Прастари времена, журналистът и изследовател Ирена Григорова. Добре дошла, Ирена. Здравей, Росене. Всъщност прав си с думите, които започна. Ние тук сме като един огромен археологически резерват. За съжаление, неподдържан, но навсякъде, във всяка област на България е пълно с изключителни обекти, които така, ние живеем върху тях. Много често селата са върху обектите. Така че тая сила на тези места, всъщност тя се препредава от пра-стари времена до днес. За съжаление, не обръщаме достатъчно внимание или поне не обръщахме до преди няколко години, защото сега напоследък мисля, че някак си така хората много се обърнаха към това, поне следейки интернет групите, фейсбук групите, например, те лавинообразно нарастват, което значи, че хората вече се обръщат към тази история и вече имат много повече интерес, отколкото преди 10 години, примерно. Аз имам една любима тема, с която съм говорил веднъж с тебе, за това, че по нашите земи са открити скелети с неимоверни размери. Да речеме мъже над 2,40 метра тежки, които би трябвало да тежат по 160-170 кг, с ръце три пъти по-голями от моята. Някакви нови разкрития за великаните по нашите земи. Това е моята любима книга за великаните и изполините. Аз написах книга за тях, пра-стари времена. Тя е изчерпана, така че чакаме нов тираж сега декември. Но всъщност от тогава научих още много, много интересни неща. Тогава разбрах, че имало в Ямбол, само Коско и, разбира се, в града на силните мъже, Перник. Също, точно в този район и едно друго нещо, за което сега ще ти разкажа. За съжаление, не съм донесла покритие за него, така че само ще ти разкажа. Един капака на един огромен саркофаг. Къде това? В едно село, близо до Кюстендил. Да. Всъщност капака го намерихме в задния двор на една кръчма, в която хората в този капак са го обърнали наобратно и си слагат кюмур. Отгоре са го захлупили с найлон, така че ако някой не ти го покаже, няма как да го видиш. Да. Но всъщност този капак е с дължина 3 метра. Ние всички сме виждали римски саркофази, защото така той по форма прилича на римските саркофази. Да не е римски така, саркофаг. Така всъщност триъгълен с тия 4 букела, които има обикновено. Обаче аз съм виждал много римски саркофази. Обикновено те са широки, а не дълги, защото когато са широки, това може да се приеме за фамилна гробница. Тук обаче е различен. Ние го мерихме специално. То е 1,40 м широк, т.е. това е само за един човек. Практически, да. Тесен, но пък за сметка на това дълъг 3 метра. Което, това отново е следа към моите любими изполини. Какво ли е лежало вътре? Кой ли е лежал вътре? Да. Скоро ще отида там, просто в момента цялото село плъмти от COVID и кметицата ме помоли точно този момент да го пропуснем и да изчакаме месец и половина-два, когато отминат нещата, но ще отида по-сериозно да се разровя. Ти ми говори, че си открила
изображение на, да я наречем, богинята майка. Да. Къде се случи това? Това всъщност не съм го открила аз. Аз отидах да го снимам. Заснела си го? Да, първа го снимах. И сега хората всъщност ще разберат, че съществува. Да. А всъщност това е един изключителен археологически обект, открит само преди няколко месеца, за който според мен много-много дълги години от тук нататък ще се говори, защото той е изумителен с изключителните скални рисунки, които има в него. Като има освен скални рисунки, нетипични, има и няколко скални карти. Което всъщност... Какви са скални карти? Скални карти, в които очевидно има изобразена някаква слънчева система, най-вероятно не нашата, защото така, като го гледаме, с повече планети, или пък е преди милиони години, нали, това е другия вариант, тук да е имало някакви други планети в нашата слънчева система. Кой обаче... Къде е това? Къде е това? В Ослен Криводол. Това е Мездренска област. Да. Аз Криводол го свързвам с Георги Милчев Годжи. Ами не, да, това да, не е Криводол, е Ослен Криводол. Да. Може да се объркат двете села. Да. А всъщност аз никога не бях влизал изобщо в тази планина около Мездра. Ходил съм там само на крепостта. Изобщо не съм знаела, че има там толкова интересни неща. Всъщност обект е фантастичен, огромен, няколко хектара. Изумителен просто. Добре, ние разполагаме, ти ни предостави видео от твоите снимки. Нека да го видим какво има край Мездра. Това беше затрупано с този килим от растителност. Когато го премахнахме, отдолу излязаха рисунки. Това го е съхранило. Това е съхранило да няма... Да, да, да. И всичко е така, го открихме, махайки. Това ето тук. Има непрекъснато. Ето, надписи, надписи, рисунки. Пътешествието Ослен Криводол и скалите му са сбъдната мечта за всеки изследовател на древната история. На всяка крачка чакат изображения на стотици или хиляди години. Древни надписи, рисунки, звездни карти, а и картини, които нямат обяснение, са подредени в огромно на площ каменно платно. Някой много-много е рисувал тук. Това огромно платно на някой древен художник. Най-големите изненади обаче все още бяха пред нас. Първата беше портрет на раждащата богиня майка. При нас фигурки на раждаща богиня има намирани няколко, или по-точно пет. Две от тях са от нефрит, но са по-скоро схематични и изключително малки. Портрет с такива размери, и то в скалата обаче, няма намиран досега. Единственият паралел, за който мога да се сетя, са изображенията на раждаща богиня от Чаталхююк, но те са само в храмовете. В Чаталхююк главата на богинята прилича просто на кръг, докато тук тя има очи и особена прическа или форма на главата, която прилича на облак. Има и друго. Тук богинята е придружена от мъжко божество, което също е много изненадващо. Какво ли може да означава това? В кое време мъжкото и женското божество са изобразявани заедно? Има две руни, на които е отбелязано нещо. Са руни, но не същите, има и на корема на богинята майка. Тя обаче е с много по-добре нарисувана глава, която не прилича съвсем на човешка, но начина на изобразяване на гърдите си е като в изобразяването на праисторията. Гърди като триъгълничета, обърнати надолу. Всъщност те са застанали точно над канала, по който вероятно се спуска много голямо количество вода, защото канала е доста широк. Този канал започва някъде, но все още не е разчистен, така че не мога да разбера откъде тръгва. Какво видяхме сега, освен че е зарито с шума? Общо взето това, ако беше в една
Айде да не казвам нормална западноевропейска държава, това щеше да е... Сензация, да, да. Да, изключителен обект за, за поклонение и за взимане на евро на входа. Да, ами да, така е и още повече парченцето, което сега видяхме, е много малка част. Филма, който направих за моя YouTube канал е 20 минути и то е само за една четвърт от светилището. Ние не можахме да го обиколиме цялото. И това е до Мездра. Изключително... До Мездра, да, съвсем близо. Всъщност и учените от Врачанския исторически музей и от музея в Мездра в момента изучават този обект. Шефа на музея във Враца, господин Георги Ганецовски, всъщност преди 7-8 месеца ми показа рисунката. Той тогава не ми каза къде се намира този обект. Няколко месеца по-късно аз видях публикация на кмета на Ослен Криводол със същата рисунка и така познах, че това е също място. Това стойно че... се тая рисунка също, защото богинята майка... Тази... Аз имам бегли спомени. Не от нея, а от това, което съм учил за нея. Но като цяло не се срещат много изображения нейни. Особено в този вид, който видяхме тук. Именно. Така широко разкрачена, сякаш току-що ще роди. Да. Всъщност, богинята майка, ние имаме нейни много портрети от тракийско време. В гробниците е пълно с изображения, в които тя дарява на погребания безсмъртие. Ама този е като учебник по анатомия. Точно така. Но да. Тя винаги изглежда с нагласена прическа, с диадема, с красива рокля, тип хитон. Докато тук тази богиня майка с глава като облак... гърди като триъгълничета и разкрачена като зараждане, това изглежда като чиста праистория. Какво влагаш в това праистория, като датировка? Ами, всъщност, да, всъщност началото на човешката цивилизация и началото на цивилизациите по принцип. Защото и преди това е имало човеци, но вече когато започват да правят цивилизации, е времето, което мене ме интересува. Това е халколит, неолит. Според мен е това време. Самите учени се затрудняват в датирането на този обект, защото около него има няколко гробници тракийски. И в камъните на гробниците те намират... изсичания, които приличат на тези, които са на този обект, на светилището. Обаче, нали, първоначалната идея е, че това е тракийско светилище, точно заради това, че в камъните от гробниците има засечени същите изсичания. Обаче, много вероятно, да е друго. Много е вероятно, докато са правили гробниците, хората да са добивали камък от светилището, което е примерно на километър от гробниците. Така че и за това да има същите елементи. Защото никога, аз никога не съм виждала траките да рисуват богинята майка така. Виждала съм в най-древният обект на сравнително наша територия, това е Чаталхююк в Гърция, където имаме много подобен портрет на богинята майка. В Турция. Опа, извинявай. На нашата територия в Турция. Не, в смисъл на нашата територия, в смисъл Балкански да. Полуостров. Не, прозвучаме добре. Да, прозвучаме добре. Не, ще ги вземем. Да. Купуваме още 5 самолета. Да. Всъщност там в възстановките от храмовете се вижда много интересно. Така, той е като скулптура на богинята майка, която е на стената на храма в абсолютно същата поза, с подобна прическа. Значи това е, поне... как да кажа, изображение със значение не само за нас, а и за световната историческа и археологическа общност. Според мен, да. И аз просто не знам защо още... може би защото учените не са изкарали своя анализ вече, който да е по-сериозен. Защо все още за този обект... така, това не е обявен за един от най-сериозните нови обекти в България. А този мъж, който е до нея, или мъжко същество? Това е още... отново голяма изненада. Защото обикновено богинята майка, това, което знаем за нея, че тя влиза в свещен брак с богът Слънце. И обикновено, когато тя е рисувана, мъжко божество до нея няма. Да, тя си е самодостатъчна. Да, тя сама, да, около нея да. Няма. Пък тук има един мъж с... голяма мъжественост, почти голяма колкото половината му тяло, което също с мъжко е малко достоинство, както да, каза господин Трифонов. Да. Което също е доста нетипично.
Абсолютно. Абсолютно за мен не е ясно. Не, казвам, че всеки мъж, който види това изображение, трябва да, да се обеси след това. Да, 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 всъщност. Да, не действа добре на психиката на мъжете, вероятно. Не, не действа добре. Да. Да. И освен това и тия звездни карти, всъщност, когато публикувах този епизод в моя канал, имаше много голяма дискусия и в Facebook страниците и на самия канал, всъщност, изказаха се много предположения, че дори това е възможно да са рисунки заради тези скални звездни карти, че това всъщност не е ли възможно да са рисунки от преди човешката история. Защото първо две звездни карти, на които очевидно не е Слънчевата система, нашата, а е някаква друга... А не може ли друга... това просто да са някакви дупчици, нещо да си дялкали, па не ние да мислим, че значи, са звезди? По принцип е възможно, ама да. Толкова... Пак да се върнем към твоя приятел, господин Трифонов. Да. Той имаше един такъв лав, ако една птица прилича на патица, кряка като патица, плува като патица, то най-вероятно това е патица. Да. Нали, нещо, което толкова много прилича на звездна карта, то най-вероятно е звездна карта, какво друго да е. Така че имаше и предположение, че всъщност даже имаме приятелки, които бяха с нас, когато снимахме този епизод, които пък те така са с по-изострена енергийна чувствителност. Едната от тях каза, че според нея това е като гара разпределителна. Това е портал с много порти. Само си го представи, на гарата слизаш от единия влак, на перона стъпваш, качваш се на другия и той те закарва на друго място. Всъщност да. Това е такъв портал между измеренията, от които ако влезеш в едната врата, шутиш на едно място. Ако влезеш на другата, шутиш на друго място. Сега знаеш колко също... хора могат да тръгнат там. Терминал 4. Само да не се загубят. Защото да. Има няколко такива места в България. А как се стига до там? Такива места. Ами... по асфалтов път до село Ослен Криводол. След това кмета на селото Роман е направил всъщност вече той изключително готин човек, който така много сърцат и който много иска да направи този обект лесно достъпен и много така познат на хората. Той е сложил навсякъде табели, много красиви дървени табели, постарал се, така че няма как човек да не го намери и как да не стигне до него, защото всичко е направено както трябва. Добре, сега ще пуснем още едно филмче, което ти ни предостави. Добре. В него ти влизаш в една пещера, мисля, че е Байлово, и се откриват вътре наистина изумителни неща, като унищожени кръстове. Нека да го видим. Изглежда като да има уширение. И даже, може би, нещо като стъпала. Така, тук вече човек може да се изправи прав и веднага се виждат кръгове. Ето ги. Ето и това е кръг. Кръг, кръг, кръг. Тук има страшно много. Тук виждам и кръг, който не е вдълбан, а който е изпъкнал. Ето го. Този кръг е обратен. Виждам още два кръга. Нарисувано? Да. Намери ли го? Да. Идвам, чакай. Еха, добре. Румбата намери слънцето. Сега тук малко чай не се харзуна. Ето го, да. Прекрасен е. Супер. А ето точно отгоре върху него отново има кръг. Къде е той? Танцуващата жена, да. На която всъщност и няма главата, някой е ударил. Но тя наистина супер много прилича на тези от магурата. Ето тук има още един кръг. Много хубав. Ей, те са два даже. Не, един, а два. Ето там над Дани, над главата и мож. Тук има супер много кръгове. Опа! Тук какво има? Ето го шахмата! Ето! Ето ги тук! Като датите, които Киро чете. Само кръста. А, опа, ето го и кръста! Ето, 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 ето! А, те са го разбили. Разбира се, че са го разбили. А, е така се вижда. Ето го равнораменния кръст.
Какво беше това? Пещера, в която има шахматно изображение, да. Някакви кръгове, кръст, който е унищожен. Ами да, това е всъщност един археологически обект, който е много доблизо до София и е изключително популярен, защото в скалите има издълбани лунни изображения, циклите на Луната. Това, което ние така открихме, защото аз съм ходила три пъти на този обект, той е до Байлово, е, че всъщност скалните рисунки все още съществуват, защото иначе той е изследван още 70-те години на миналия век, когато учените казват, че това е лунно светилище, че има, че лунните изображения, които са нарисувани, които са изсечени в скалите, обхващат период от 350 години наблюдение, което е изключително интересно, но всъщност се смяташе, че тези скални рисунки, които са изумителни и изключително много приличат на рисунките в Магурата, са вече унищожени от иманяри. За щастие не са унищожени напълно. Удрени са през цялото време на всяко от изображенията. Имаше някаква дупчица. Добре, какво кара един човек да го унищожава това? Според мене са търсили някакви съкровища. Мислили са ги за нишани и затова са ги чуквали, защото всяко едно от тези изображения някъде беше чукнато и беше ровнато отвътре, да види дали нещо отзад няма скрито някое съкровище. За щастие не са ги унищожили съвсем. Частично са унищожени, но и все още съществуват, което е чудесно. Защото това може да даде възможност на независимите изследователи, защото за тези изображения и за скалните изсичания, луните, всеки е на различно мнение. Има толкова много различни хипотези. Едни смятат, че това е слънчево светилище. Други смятат, че това е луно светилище. Едни твърдят, че скалните рисунки са от праисторията, много така дълбоката праистория, когато хората още са рисували по този начин с танцуващите фигури от Магурата. А всъщност обаче други предполагат, че това е късно средновековие, защото археологическата експедиция, която е работила там, е взела, тези рисунки са рисувани с прилесско голано. Те са взели, правили са анализ C14 и всъщност се оказва, че вероятно тези рисунки са късно средновековие. Обаче пък трети хора оспорват това, защото казват C14 е ненадежен метод и вече почти никой в света не го използва, така че не може да му се вярва. Така че това е един обект, който абсолютно все още буни духовете, защото има много неизяснени неща и има няколко различни видове теории. Аз мога да кажа, че ако някой успял да проследи лунните фази за цикъл от 350 години. Да, в продължение на 350 години. Това е наличие на много сериозна цивилизация. Това е така. В същото време, ако предположим, нали, за да не казваме грандиозни думи и да кажем това е праистория, ако отнесем това нещо към траките, обаче траките са слънцепоклонници. Те не са поклонници на Луната. Така че това нещо е трудно да бъде тракийско. Кой обаче почита богинята? Чакай само да довърша. Всъщност, богинята майка, великата богиня майка, от праисторията много често се свързва с Луната. Тоест, възможно ли е това отново да е праисторически обект? Не знам. Те хората може би не разбират, които не са вътре в материята. Когато кажеш праистория, това означава, че има световно значение. Защото света се интересува от праисторията, от достоянието на човешката цивилизация. Ако се затворим за миг очите и си представим, че това беше някъде в Западна Европа, или че ние живеем в Западна Европа, или че Запад е слязал при нас, или че ние сме отишли на Запад, как ли биха изглеждали тия археологически обекти, които видяхме днес? Ама ние дори и да не говорим за Западна Европа. Нашата съседка Гърция, която обърках одеве, е направила от всичките си неща, които има по земите си, изключителни обекти, които привличат милиони туристи годишно. Аз смея да твърдя, мисля, че и ти си съгласен с мен, че ние тук имаме много по-интересни, много, много по-интересни и значими обекти, и то от много различни времена и епохи. Това просто е въпрос на план, защото според мен, както
започнахме разговора, че цяла България е един огромен археологически обект и ние всички в него можем да сме работници в този обект. А стига да поискаме, стига да решим, а ако ние решим и уния горе, дето дърпат конците и те ще решат, защото те се съобразяват с настроенията на хората. Тоест, според мен не трябва да обвиняваме постоянно някой, че нещо не е направил. Ние трябва да започнем, а понеже на уния горе им е важно някой да гласува за тях, те гледат да следват хората. Така че ако ние започнем, те ще ни последват. Мисля, че примерът трябва да е наш. Добре, благодаря ти за този разговор. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни следващата неделя, точно 16:30, когато ще започне отново операция История. Предаването за нещата, които ми правят българи.